цената на свободата. Сопотненци горди, огрени на надеждата от първите лъчи, ви възстанахте за своята свобода и посрещнахте врага с ненавист в очи, готови с разкъсани окове да срещнете смъртта. 3 дни кантитътина на битка славна, че в борба неравна път поехте за свобода, по саможертва на шипчинската епопея равна, безсмъртието бе венецът на величавата борба. Гордостта сломена не склони глава покорна пред яростта на ятагана, а на битката пожара заклини кръвожадния лик на тирана. Подвигът на бойна слава навеки вас ще озарява, защото факелът на саможертвата в борбата разкъса на робството черно тамата. Лее ви се буйна, на игото позорът с кървави води и изми, и на примирението горчивата отрова не искаха да виждат вече твоите очи. Възкръсна като феникс от пепелта градът на сопотненци и огрян от неувяхваща слава, защото ви, сопотненци, показахте на света, че дори смъртта платима е цена за свобода.